Здравейте и добре дошли във фермата на Chili Hills. Мерките са разхлабени, времето е хубаво и решихме да изкараме нещата навън и заснемем един епизод в нашата градина. През изминалите 2 седмици много от вас вече се здобиха с разсъд и понеже се задават супер много въпроси, много хора правят за пръв път, получаваме супер много питания по интернет и в магазина. Така че решихме да заснемем един епизод, посветен именно на това, каква е следващата стъпка. Отгледали сме семената, имаме разсъда, сега вече трябва да го положим в по-големи площи, било то навънка или в саксии, и да доведем нещата до успешен край и да откъснем тази люта чушка, която желаем толкова много. Така че запретнете ръкави и останете с Spice Files. В първи епизод отгледахме семената. Вече имаме разсъд. Трябва да пристъпим към следващия етап. Доста от вас, предполагам, ще искат да си засадат растенията навън, в градината. Няма нищо по-хубаво от това, но доста от вас нямат тази възможност и ще ги отгледат в саксии, било то на терасата или на балкона. И в двата случая има вариант да отгледате нещата, да ги изведете до успешен край. Ето и някои от тънкостите, които трябва да знаете. Изборът на саксия. Изборът на саксия е първото нещо, на което трябва да се спрем. Има една зависимост при отглеждането на лютите чушки, на растенията. Колкото по-голяма е саксията, толкова по-голяма ще се образува коренната система. Съответно, растението ще стане по-голямо и ще бъде по-плододайно. Тук сме спрели на няколко варианта. Много готини саксии, които са ни предоставени от нашите приятели от growshop.bg.com. Ще намерите и отстъпка за пазаруване от техния магазин. Ще започнем с най-малката саксийка. Тя е 4 литра. 4-литровата саксия е окей, но при всички положения ще ограничи растежа на растението. 6-литровата, това е 8-литрова саксия. 8-литровата саксия е абсолютно допустима. В нея сме отглеждали растения, които стигат до 70 см височина и наистина довеждат нещата до край. Препоръчителна саксия, която ви трябва, е между 12 и 15 литра, която е перфектна дори и за растения, които ще прибираме през зимата и ще отглеждаме многогодишно. И естествено, вече най-препоръчителната саксия е 18 литра и 20 литра, която наистина е перфектна за растения, които ще прибираме и ще отглеждаме дълги години. Хубаво е саксиите да не са керамични или глинени, защото като се нагреят много, изтощават и изсушават почвата. В случая тези са пластмасови. Следващия важен елемент е почвата. Както обсъдихме преди, почвата е хубаво да бъде олекотена, да бъде богата на минерали, може би да има и перлит, да задържа влагата и да осигурява кислород на нашето растение. Почвата обикновено в саксии се изчерпва на минерали в рамките на 2-3 седмици, така че не е лошо да наторяваме, но за това ще поговорим след малко. Много въпроси получаваме относно торенето. Това е малко деликатна тема, защото много лесно може да прекалиме с наторяването и това да доведе до пагубен край за нашето растение. Хубаво е след пресаждане, около 2-3 седмици след това, когато минералите в почвата са се поизчерпали, да сложим малко тор. Каква тор използваме ние? Ние използваме торта на GrowShop, не защото са ни приятели, а защото наистина продуктът е готин и е натурален. Има тор, която е за началната фаза, която използваме от началото. Това е за Root Stimulator. Това означава, че е тор, която е адресирана изцяло към корените на растението, спомага и заздравява образуването на кореновата система. После имаме Growth. Това е Growth и Bloom, означава, че е тор, която е хубаво да сложим по време на растежа и вече когато почва да се образува цветът на растението. И наистина после имаме Final Solution, която е адресирана вече, когато цветът преминава към плод. По този начин заздравяваме плодообразуването на самото растение. Лютите чушки са топлолюбиви растения. Определено те обичат слънцето и топлината. Хубаво е да им осигуряваме едни 4-5 часа слънце на ден. Но не е хубаво най-топлото слънце, което ние имаме тук в България, обедното. Хубаво е да имаме някакво изложение, което да е юго-исток или юго-запад. По този начин да хващаме сутрешното слънце, което минава и преминава в рамките на 4-5 часа, или късно следобедното слънце с меката светлина, с меката топлина.
Излагайки ги на тотално южно слънце, в големите жеги през лятото рискуваме да загубим цветчето на растението и да не върже в този случай. Така че югозапад, югоизток ще сме окей. Лютите чушки обичат влагата, но не прекаленото поливане. Общо взето на всеки 2-3 дни пипаме с пръстче в саксията, ако е влажна почвата отвътре, не пипаме, ако е суха, поливаме. Общо взето 2-3 дни в седмицата или един път на всеки 2-3 дни. Кога да засадим нашия разсъд навън? Отгледали сме си растението от семка, държали сме си го вътре в перфектните условия, но идва момент, в който трябва да се разделим с нашата рожба и да я изкараме навън и да я пуснем в реалния живот, който е суров понякога. Ще бъде изложена на студ, на вятър, на дъжд, понякога дори и на градушка. Какво е важно да направим в такъв случай е да калим растението. Как го каляваме? Хубаво е, когато разсъдът ни е готов за седене, да го изкараме някъде навън, на тераса, веранда, за закрито пространство, да го оставим за една седмица, горе-долу, да се аклиматизира малко, да го пообрули вятъра, да си стегне, да си заздрави стъблото и да е готово вече за сблъсъка с реалния живот. Кога съдим? Определено съдим, когато вече шансовете за слана са се минимализирали. Това обикновено в България се случва някъде в началото на май, затова хората са казали, домати се съдат след 5 май, след Гергьов ден. Тогава именно шансовете за слана са минимални и нощните температури вече са стабилизирани, достигат около 10 градуса, така че спокойно можем да съдим нашето растение навън. Окей, искаме да съдим навън, вече сме готови, прекопали сме си градинката, наторили сме я, имаме едно пролетно прекопаване, почистване хубаво на градината, направили сме си лехите и сме готови. Хубаво е, когато съдим растенията, да оставаме едно отстояние на коренчетата, може би някъде около 40-50 см, защото някои от сортовете стават доста хръстовидни, с доста така обхватна листна маса и може да стане едно оплитане. Много въпроси получаваме относно кръстосването на различните сортове. Може ли да съдим различни сортове в близост едно до друго? Да, абсолютно може. Единственият начин да предпазите различните сортове да са абсолютно чисти, да няма опрашване е, разбира се, ако им осигурите или мрежи, или голямо разстояние едно от друго. Като говорим за голямо разстояние, говорим за едни 4 км. Толкова пчеличката може да прелети, така че да опраши едно растение с друго. Но не се притеснявайте. Каквото и кръстосване да се случи тази година, то ще се отрази в следващото поколение. Така че ако имаме двама родители един до друг от различни сортове и пчеличката мине и ги кръстоса, това няма да се отрази на нашата реколта тази година, но ще се отрази на техните деца до година. Така че ако не планирате едни и същи растения да ги варите, прибирате и съдите отново до година в градината, не се притеснявайте, абсолютно сте сейф. Почвата, в която ще съдим навънка, е хубаво да е обработена, да е с киселина с около 6-7 pH, да е рохава и да е подготвена на минерали, леко наторена. Поливането естествено, както казахме и преди, както и във вътрешни условия, пробваме с пръст, не преполиваме, трябва да е влажна. 2-3 пъти в седмицата е окей, освен ако лятото не ни изложи на страхотните 40 градусови жеги, където вече няма спасение. Както казахме, растенията са топлолюбиви, обичат да им е топло, но не прекалено топло. Така че понякога ще забележите при прекалено слънце, че листата могат да почнат да им пожълтяват, да стават едни златисти и не е лошо да им осигурите някаква сянка. Ние така ги обгръщаме с едни пана, които да им осигурят една сянка в най-големите жеги и по този начин ги предпазваме. Когато съдим, обикновено изкопаваме си дупчицата на около 10 см, поставяме растението, зариваме го и е хубаво да обозначим различните сортове.
Много е важно, ако отглеждаме повече от няколко сорта, да си маркираме различните сортове. Много от растенията, особено от свръхлютите, имат едни широки листа и доста лесно могат да бъдат объркани едно с друго. Каролина Рипър с Тринидад Скорпион по листната маса е много трудно да познаеш. До момента, в който не получиме плод, е много трудно да познаеш кое какво е. Така че е хубаво, след като сме си надписали саксийките и ги пресаждаме в голямата градина, да си надпишем и някакви табелки, които да поставим до всяко едно растение. По този начин да знаем точно какво ще отглеждаме, как се развива и какво ще получим. Ние в случая използваме, това имахме едни дървени ножчета, които надписваме, които са окей, защото са стабилни на дъжд, няма изтриване. Ето и някои от вашите въпроси, на които се опитаме набързо да отговорим. Възнамерявам да отглеждам лютите чушки на балкона, но възможно ли е те да се опрашват? Лютите чушки са самоопрашващи се растения, така че няма никаква опасност. Въпреки че не са изложени на балкона ви на тези условия, както навън, на пчелички, мухички, бръмбърчета и всичко останало, те ще се опрашат. Друг начин да им помогнете също така е да се направите вие самите на пчеличка и да ги опрашите в момента, в който цвечетата се разтворят с една четчица за рисуване, мека тънка четчица, да вземете полена от едното и да го сложите на другото. По този начин вие ще свършите тази работа и ще доведете нещата до успех. Зимуване. Многогодишни ли са лютите чушки и мога ли да ги гледам повторно всяка следваща година? Да, лютите чушки са многогодишни растения и може да ги отглеждате в рамките на 5-6 години спокойно, като дори на следващата година ще са още по-здрави и още по-плододайни. Начина обаче да ги зазимувате, така наречения начин, е малко по-особен. И трябва да спазвате стриктно инструкциите. Това, което трябва да се направи, е растението, когато е в саксия, когато вече е дало плод, прибрали сме плода, листата почват да окапват, да се оберат всички листа и много смело да се орежат всички клончета на растението до дебелите стъбла. Оттам трябва да приберете саксията в някакви вътрешни условия. Не е лошо да е в някакво тъмно помещение, но топло, температурата не трябва да пада под 10 градуса през зимата, прибирате го там и си го оставате на топличко да се зимува. Поливате го не, по-скоро го поддържате да е влажно, като може да го поливате един път на месец и когато вече пролетта дойде, рано април месец, слънцето грейне, вие може да изкарате тези саксии обратно, да ги изложите на слънце, да почнете по-често да ги поливате и ще видите как растението започва да образува едни зелени пъпки и да се събужда от зимния сън. Хубавото в случая е, че много по-бързо ще се развие, отколкото разсъда ви и в началото на април даже може да се радвате и на плод. Аз гледам различни сортове, близо едно до друго ще се кръстосат ли сортовете. Това мисля, че го обсъдихме малко по-рано. Не, сортовете няма да се кръстосат, резултатът ще се покаже, дори да се кръстосат, резултатът ще се покаже при следващото поколение, така че ако не възнамерявате да отглеждате същото растение до година, нямате никакъв проблем. Смятате ли, че е възможно растенията да се отглеждат изцяло на закрито пространство и с изкуствена светлина? Какви биха били оптималните условия за отглеждане? Разбира се, технологията вече е толкова напреднала, че има фермери, които изцяло отглеждат растения и добиват люти чушки изцяло в лаборатории във вътрешни пространства на лампи. Ние също имаме такава лаборатория, но обикновено я ползваме само в стадия на разсъд, защото през годините сме тествали, че може би това е най-доброто, да тръгнем малко да буснем разсъда и после вече да си го отглеждаме навънка в натурални условия. Но да, има такива лаборатории. Това са така наречените гроубоксове с изкуствено осветление, изкуствени условия. Те са перфектни всъщност, защото имаме абсолютно пълен контрол на светлина, температура и влага. Grow Shop, нашите приятели, също така предлагат цялостни решения на такива гроубоксове. Даже до такава степен вече е развита тази технология, че се предлагат и различни лампи, които разиграват различни спектри на светлината. Като например с синя лампа обикновено можете да започнете растенията в началния фаза стадии
и да спомагат за образуването на коренната система и на фотосинтезата. После червената лампа пък помага вече при цъфтежа. Има и комбинирани лампи, които е хубаво да се използват за цялостното решение. Също така в затворени помещения и на лампи вие може да контролирате и стадия ден-нощ. Обикновено ние ползваме, нагласяваме нашите таймери на 12-12, 12 часа светлина, 12 часа нощ, но в различните фази на растението вие може да контролирате и това. Позната техника е така нареченото стресиране на растението, което вие му обърквате режима и му подавате по-къси интервали на ден, по-къси интервали на нощ. По този начин е доказано, че може да увеличите и силата на капсицин и на лютивост в самата люта чушка. Факт, но интересно, но наистина е факт. Следващ въпрос. Кога чушките са готови за бране? Това вече вие трябва да си научите домашното и малко да се позаинтересувате за сортовете, които ще съдите, за да видите как би трябвало да изглежда вашата чушка. Ако чушката е оранжево хабанеро, очевидно тя няма да стане червена, ще трябва да откъснете, когато е оранжева. Хубаво е да следите чушките, те ми преминават една фаза от зелени в следващия етап на цветообразуване. Стават дори някога такива като малки растички с зелено, оранжево, жълто, червено. И когато премине тази фаза и вече няма никакви оттенки на зелен цвят, пък и няма никакви фази на зачервяване, означава, че цветът на тази чушка ще бъде именно жълт. Или ако не тръгва да минава, зелени чушки по принцип няма. Или стават червени, или стават жълти, или шоколадово-кафяви, или някакви други цветове. Но това наистина вие трябва да прочетете малко и да знаете какво да очаквате от сорта, който ще съдите. Препоръчвате ли подрязване на растенията с цел увеличаване на плододаването? С всички сортове ли може да се подходи така? Да, препоръчваме го. Хубаво е да се отърваваме от излишната листна маса, защото тя само пие от соковете на самото растение. Така че премахвайте листната маса, оговайте растението отдолу нагоре, но внимавайте, не пипайте пъпките на растението. Ще спомогне със сигурност за образуване на по-едър плод. Миналата година закъснях с всички процедури и в резултат на това скорпионите ми се опитаха да цъфнат през декември. За жалост не стана. Имат ли шанс да дадат потомство, ако ги преседя навън? Здрави и мощни са, но саксиите изглежда и им идват вече малки. Това е, което казахме по-рано. Малките саксии ограничават коренната система. Някои растения просто избухват, искат да пият повече вода, да образуват повече листна маса, но като сме ги сложили в малки саксийки, не е добрият вариант. В случая да, не знам колко са голямите скорпиони, дали са от тази година, но ако сега началото на пролетта ги изкарате навън и ги засадите, със сигурност можете да очаквате по-добри резултати, отколкото в случая. Окей, това беше от нас. Благодарим отново, че гостувахте в нашата ферма. Моля, следвайте ни в нашите социални медии, следвайте ни в Instagram, Facebook, абонирайте се за нашия канал, вижте в описанието по-надолу, там има и намаления, които може да използвате при нас и в GrowShop.bg. Аз имам още половин час слънце, а още доста разсад за седене, така че ще ме извините, оставям ви, бъдете здрави и до скоро!